А сега, вижте как би трябвало да изглеждат рекламите, ако казваха честно какво ни продават. О, миличка, чакам да ми дойде. Гърдите така са ми се подули, направо ще се пръснат. Не знам какво да правя. Така е всеки път. Еми, трябва да си купиш Фемикур. Феми какво? Фемикур, това е лекарствено средство за лечение на предменструалния синдром и болки в гърдите. Съдържа сух екстракт от аврамовото дърво. Пиенеш ли един път, през целия ден се чувстваш добре. Това е супер, откъде да го взема? От аптеката. Фемикур – лекарствен продукт за жени и девойки. Преди употреба прочетете листовката. Едно време рекламите бяха много по-различни от днес. Някакси по-човешки, откровени и честни. Днешните май разчитат преди всичко на визия. Скъпи приятели, не забравяйте да натиснете камбанката или да изгледате целият клип. Линкът е в описанието. Ама има една реклама, уважаеми зрители, от тези, които върват по телевизиите, която е напълно честна. Това естествено е. 25 години, Тони Стораро на сцена. Няма лъжа, няма измама. Тони Стораро върви в гората, търси да намери детелинка. Нежен, романтичен, раним, изоставен, но сякаш още вярва в любовта. Ако една звезда си. Дебел глас, чувствена душа. Покрай всички реклами, които вървят в момента, тази е глътка свежест и е напълно истинска. Глътка истина, защото медиите създават една реалност, която няма много общо с реалната реалност. А реалната реалност също си има устройство, чрез което може да и се насладите, между другото, докато си хвърляте пликчето с буклук през джама. Нарича се тераса. Животът Не правете това вкъщи, излизайте на терасата, но не го слушайте. И поне огледайте дали долу минава човек или куче и после... Хвалите пликчето през джама, изхвърлете го просто като излезете от прозореца на колата си. Живота не е съвсем такъв, какъвто го представят в новините. Продуктите не изглеждат като в рекламите. Жените пък съвсем не изглеждат като в социалните мрежи. Между другото, да не се обидите, уважаеми дами, и мъжете не изглеждат като в социалните мрежи. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Ако натиснете тук, ще видите целият епизод. Па и аз да ви кажа благодаря, че изгледахте това видео, защото пък ако натиснете там, ще видите следващия брой. В него ще научите трагичната истина за младите.